по някакъв начин, доколкото имаме глас, нали, да го издигнем защита на този човек, просто защото е пострадал заради това, че е изобличил някакви несправедливости. На медиите, точно големите корпоративни медии, които ще бъдат най-силно ударени от това, и не само те, всички медии, не можеха да кажат много по-голям натиск върху властите и в САЩ и в Великобритания. Имат големите си медии, там New York Times, Guardian и така нататък, и други европейски медии, които публикуваха преди 10 години разкритията на WikiLeaks, имат официална позиция, че той, това е журналистката и той трябва да бъде освободен. Да. Това го има като позиция, но те не водят кампания за това. Това би трябвало да е всеки ден на първа страница заедно с други неща. Довеждало ли е до някаква обществена реакция, конкретна, подобни, да кажем, публикувания на някакви секретни там материали за престъпления на правителства и корпорации? Ако разделим грубо хората на два вида, такива, които се интересуват от това как работи света, и такива, които не искат да знаят как работи обществото, тия, които се интересуват, вече са разбрали, че дали властта защитава само тия, които я притежават. Другите просто не искат да знаят. Nous sommes les persécutés de tous les temps et de toutes les guerres. Toujours nous fûmes exploités par les tyrans et leurs cerbères. Вие сте с поредния епизод на подкаста Еволюция, революция, анархия, в който ще си говорим за съдбата и течащите дела на Джулиан Асанж. След малко ще ви кажем кой е той. Сега ще ви представя Явор, който е моя колега, с когото правим записа, и здравейте. Филип, който е нашия сътрудник, помощник и специалист по определени теми. Първият въпрос, който бих поставил, е: кой е Джулиан Асанж, Филипе? Малко ми се струва странно, че трябва да обяснявам, но да, предполагам, че има и хора, които не знаят, включително поради възраст и такива неща. Джулиан Асанж е основател на WikiLeaks. WikiLeaks е платформа, която през годините публикува много важни изтекли документи. Множество, не само един, но големият първоначален удар, който, заради който сега е преследван, е документи, разкриващи военни престъпления на американската армия в Ирак и заобщо в Близки изток по време на войните срещу терора, и както и множество дипломатически документи, които разкриха всякакви видове подмолни практики и корупция не само на САЩ, но и на много други засегнати държави, специално включително в България. В тези дипломатически грами, които изтекоха, там имаше доста така подробна информация за криминалните така деяния на Бойко Борисов. И ако сте чували пряко Рабуда, той идва от тези разкрития. Ако сещате за гнилите ябълки в българската банкова система, това също проблемите и нередности в наши банки пак излязоха от там. Последствие по следващите години са публикувани много други неща. Но първоначално, това през 2010-2011 година, WikiLeaks сътрудниха с най-големите медии Западна Европа и САЩ. Но в последствие започна едно преследване, което първо срещу самите WikiLeaks, които, например, нямат нормална възможност за финансиране и така нататък, защото са отрязани от всякъде, но най-вече срещу Асанж, който е австралийски гражданин, въпреки това е заплашен от екстрадиране в Съединените щати, където делото официално беше заведено по времето на Тръмп, нали, но реално преследването неофициално си беше много преди това. Заплашват го
обвинения по техния закон за шпионажи от 1917 година. Обвиненията могат да му съдят мисля 175 години затвор в карцер, реално. Първоначално, за да не бъде екстрадиран, той трябваше да се укрие в получи убежище в посолство на Еквадор в Лондон. След смяната на властта в Еквадор, мисля, че беше през 19-та година, новия президент го изгони. Властите в Обединението кралство веднага го арестуваха, и то заради неявяване на призовка от 2012 година, нещо такова. Междувременно изтече информация за планове за това, че адвокатите и съдружници на Асанж са били следени, подслушвани и така нататък. Имало е планове на ЦРУ за отвличане и убийство на Асанж през целия този период от 2012 до там 2019 или 2020, когато беше отнето убежището. От тогава, последните вече четвърта година става, Асанж е в затвор с максимална сигурност в Обединеното кралство, което това е на практика карцер, където той седи затворен по 23 часа в денонощието. Това води до много психически и физически проблеми, за които той не получава адекватна помощ. На първата инстанция за делото за екстрадиране той спечели, но всъщност тази съдийката, която отхвърли екстрадирането, го направи само заради аргумента за че има опасно да се самоубие в карцера от гледна точка на психическото му здраве, но макар че основните аргументи на адвокатите му е, че става въпрос за свобода на словото, за свободата на медиите да публикуват. Всъщност и това е големият залог, затова изобщо си говорим за него. След това адвокатите на САЩ обжалваха и спечелиха на втората инстанция и сега на 20-21 февруари ще е окончателното решение на техния Върховен съд дали ще разреши екстрадирането на Асанж в САЩ. На теория би могло да се заведе дело в Европейския съд за правата на човека в Страсбург, но е напълно възможно да бъде екстрадиран преди да има време да се заведе това дело, ако е в САЩ, там вече няма никаква юрисдикция. Така че в общи линии скоро ще се реши съдбата на този човек и покрай него и това е един много важен въпрос, именно дали журналистиката в най-основния си вид, това да разкриваш нередности относно властта чрез публикуване, ще се превърне в престъпление, защото ако САЩ могат да осъдят един австралийски журналист за това, че е публикувал нещо, това ще има много тежки последици. Абсолютно всички хуманитарни и журналистически организации многократно са се изказвали защита на Асанж, но това просто няма никакво значение, както виждаме. Виждаме, че има последователност между администрации на Тръмп, Байден и изобщо на тези различни, да, които специално по линия на всякакви човешки права, демократични и така нататък, ще трябва да се различават. Но на практика не е така. Аз искам да обобщя така дългата ти мисъл и може би да ти го представя как се гледа от моя гледна точка. Аз нашия човек, който навреди на правителството на САЩ и на други правителства, като ги изобличи в някакви неща, на които ние си ги знаехме, по-голямата част от хората, които се вълнуват от тия неща, ги знаят, но някакси правителствата нямаха доблестта да си ги признават. И за това го наказват, вече си го настанаха десетилетия, като под една или друга форма той е затворник, мисля, че от 2012 година или нещо такова. И успяват
въпреки че официално не е затворен от правителството или не беше дълги години, те успяха да му вгорчат, и без да е осъден, те успяха да му вгорчат живота по начин подобен се едно вече е осъден. Само заради това се заслужава да седим и да говорим за него, по някакъв начин, доколкото имаме глас, нали, да го издигнем защита на този човек, просто защото е пострадал, и то заради това, че е изобличил някакви несправедливости. Но самия случай с Асанж повдига много въпроси. Например, единият въпрос, който ти постави, е за ролята на журналистиката в нашия свят. В негова подкрепа, разбира се, говорят много хора. В смисъл, ако трябва да изброявам имена, ако щеш, Ноам Чонски, там, куп журналисти и така нататък. Но на мен ми прави впечатление, че в огромната си част това са хора, които по някакъв начин вярват, че ролята на журналистите е да критикува и да изобличава властта. За съжаление обаче, дали по причина на това, което се случи с Асанж, с други хора, като Брадли Манинг, Едуард Снодън, сигурно има и други, за които не се сещам, дали по някакви други причини, като че ли тая тенденция се променя и в наши дни вече хората, новото поколение, което е след нас, аз имам чувство, че те не виждат ролята на журналистите по този начин. По-скоро ми се струва, че от журналистите се очаква да говорят това, което властта иска да разпространи сред хората. Ти как мислиш като един човек, който се занимава с журналистика дълги години? Има го това. Точно след първо големите разкрития на Wikileaks, след това една или две години по-късно вече бяха разкритията на Snowden. При следващите 10 години определено се усети промяна в корпоративните медии, които и преди това са зависели много от собственици, рекламодатели, правителства и така нататък, но натиска от институции по официални и неофициални начини определено доведе до цялостна промяна на... Не са толкова готови да се изправят срещу властта, дори когато или да изобличават някакви неща. Случва се да го правят, но не мисля, че ако сега някой се появи с, нали, такъв наръч данни изтекли от някъде, те ще ги публикуват по начина, който ги публикуваха тогава, 2010-2011 или 2013 с Snowden. Има разлика определено. Имаше реакция. Разправата с Wikileaks и с Асанж е едно показно какво се случва и на тези, които предоставят информацията, и на тези, които я публикуват. Асанж, големият му грях беше, той създаде платформа, която много улесни и стимулираше точно хора, нали, изобличители или Whistleblowers. Да, Whistleblowers, което стимулираше ги да правят такива разкрития. И това е абсолютно нормална практика. Някой да, който има достъп до секретна информация, да предаде на журналист и това да бъде публикувано. Най-прословутия пример са досиетата на Пентагона през 70-те години, които пак разкриват нередности и престъпления в Виетнам и не само там. И никой не спори по принцип, че това е журналистика, освен на... Но в момента това дело, което се води е реално, т.е. когато ако изтрагдират Асанж и той бъде съден за шпионаж, това ще е дело срещу журналистиката, което за съжаление вероятно е предварително загубено. Тоест, ако можеш да обвиниш някого за това, че е публикувал такава информация, и то на всичко отгоре чужденец, дори не твой гражданин, дори да беше американец, ако той бъде осъден, това значи, че публикуването на такава информация става престъпление. Това абсолютно автоматично ще доведе до по-голяма автоцензура в медиите, които и без това имат засилена автоцензура през последните години поред причини или такива партизански
нали, особености, партизански смисъл, политически, по-силна политическа обвързаност, отколкото в миналото. Тогава ти малко отговори на този въпрос, но аз искам да ти задам последен въпрос върху конкретиката с САЩ. Може ли според те това дело да бъде спечелено? Делото за някаква, да го наречем, независима журналистика? И евентуално бихме ли могли ние тук като граждани на България да повлияем на това нещо? По-скоро като жители на България, имам предвид, не като граждани. Много ми се ще да вярвам, първо, че няма да бъде екстрадиран най-вече, защото това си е смъртна присъда от всякъде. Но можеше на медиите, точно големите корпоративни медии, които ще бъдат най-силно ударени от това, и не само те, всички медии, можеха да кажат много по-голям натиск върху властите и в САЩ и в Великобритания. Имат големите си медии, там New York Times, Guardian и така нататък, и други европейски медии, които публикуваха преди 10 години разкритията на WikiLeaks, имат официална позиция, че той, това е журналистката и той трябва да бъде освободен. Значи трябва сами на себе си да, върху себе си да плюят, ако кажат, че не е журналистика. Да, да, но това е, окей, това го има като позиция, но те не водят кампания за това. Това би трябвало да е всеки ден на първа страница, заедно с други неща. Но те някакси приемат, че правителството има. Да. Мачка. До голяма степен, вероятно, хората, които са основни действащи лица в медиите, не са различни от тези. Те буквално в много случаи са различни. Но дори когато са същите личности, са с някакъв изменен светоглед. И нямат чак... приемат, че това ниво на цензура ще бъде наложено. И това е много лошо за всички, защото няма... няма изградена алтернатива, въпреки интернет, въпреки всичко. Нещо, за да стигне до огромната част от хората, то трябва да е през това, което се казва мейнстрим медии. Тоест, това трябва да, за да стане публично, трябва да мине през тях. Така наречените алтернативни медии, в огромната си част, те наистина се случва да разпространяват дезинформация или просто ниско качество информация. Това са в голямата си част, което се казва кликбейт, така нататък. За да се извършва журналистическа дейност качествено, трябва да имаш ресурс. Трябва дори най-качественият човек, и благородни помисли и така нататък, ако седи вкъщи пред един лаптоп, той може да публикува всичко, но той няма ресурса да прави разследвания. Той няма... Включително трябва редакция от хора, с които да говориш, които ти дават някаква обратна връзка, за да стане една добра публикация. И когато институциите, които имат този ресурс, не вършат, нямат смелостта, нямат подтика да го правят и са буквално цензурирани, било то официално или не. Всъщност няма пространство за разкритие, за нормално информиране. От една страна хората губят правилно доверие в тези медии, но те нямат към какво да се обърнат. И всъщност това много често ги вкарва в информационен хаос, който просто се избират на какво искат да вярват. И много често това се получава зле. Като виждане за света изобщо. Да, нормално е, защото ние нямаме... Самите ние, както ти каза, като единици, нямаме ресурса да преценим кое, доколко е достоверно и доколко не е. Като медиите, които имат ресурса, когато те не го използват правилно, наистина логически се стига до информационен хаос, нали? Тече някаква информация от само там, ти просто нямаш възможност да прецениш, още повече сега с изкуствения интелект, вече те могат да ти съчинят каквото си искат, а дори могат да ти го, нали, да ти направят някой да ти говори нещо, което никога не е казал, ти да го видиш на видео, няма как да прецениш кое е вярно и кое не е. Се стига до информационните балони, добре познати информационни балони в социалните мрежи. Но аз си мисля, като чух тази реплика, че
нещата отиват по-назле. Бай Георги Константинов обича да казва колкото по-зле, толкова по-добре. И аз по някакъв начин предполагам, че те първа човечеството ще се намери начин да мине през това. Нали? Колкото и да е информационно страшно сега, сигурно не е толкова страшно, колкото е било приемано през средновековието. Нали, няма такъв контрол върху информацията, няма толкова фейк нюз или там, както искаш го нарича. Сигурно някакви начини ще се намерят, но аз искам да подхванем втората част на нашия разговор, която ми се въртеше. И тя е за самата идея на Асанж и на другите хора като него, на изобличителите, както ти ги нарече, да изваждат информация на бял свят. Когато на времето излязоха публикациите на WikiLeaks, те излязоха през Guardian, New York Times, не знам там кои бяха другите издания, на мен ми беше малко странно защо тия хора от WikiLeaks са решили да си сътрудничат с такива издания, при положение, че е ясно, че тия издания под един или друг начин са под контрол от една страна правителството, от друга страна корпорациите. Аз си мисля, че това е, защото съм анархист. Нали? Аз нямам доверие на, грубо казано, на хората с пари. И някак си мисля, че времето показва, че малко или много тая позиция е била правилна, защото сам каза, когато реално те трябваше да защитят Асанж, да инвестират усилия, нали, в това нещо да се защитават източници, те не го направиха. Но от моя позиция това е неразбираемо доверие. Аз, често казвам, не мога да си го обясня. Виждам обаче как все още има много хора, включително тия, които защитават Асанж, които живеят с тази илюзия от нашата младост, че журналиста трябва да бъде изобличител, да вади там правилната информация и така нататък. И че самия факт, че е журналист, че го прави това нещо, по някакъв начин му дава защита. Ти с какво си го обясняваш това нещо, че продължават хората да вярват в това? И както казах, това е абсолютно... Това е журналистиката като идея и това е нормалната медийна практика. Това на WikiLeaks не бяха по никакъв начин прецедент. Ми споменах досиятата на Пентагона, нали, което са, нали, най-явния пример, но има много други случаи, в които абсолютно нормално е, когато такава информация изтече, защото има хора, които просто виждат, че това е правилното нещо да направиш, когато... Виждаш престъпление, искаш да го... Да, в крайна сметка, това е буквално ти виждаш престъпление, само че когато престъплението е самата власт, единственото, което може... Отиваш в медията и разчиташ на обществената реакция. Това, което направиха WikiLeaks и по-късно Snowden и журналистите, които публикуваха нещата, това е нормалната медийна практика и само до преди 10 години това беше достатъчно разбираемо и прието дори за тези най-големи корпоративни медии, че беше съвсем очаквано те да публикуват тези разкрития дори за световния хегемон с, нали, всички последствия за това. И това е нормалното, разбираш, и това беше абсолютно нормалното се случи от гледна точка на журналистиката и особено от историята на журналистиката от цял век преди това. Впоследствие става все по-ненормално. И това, че изобщо си това изменение в самите медии за това, че те не защитават себе си, като не защитават активно Асанж. Добре. Това е ненормалното. Каза век преди това. Това значи ли, че в основата на, да кажем, либералното общество стои възможността човек да отиде да изобличи властта чрез медиите? Това е една от основите, мисля. Ако я няма тази възможност вече, това значи ли, че нямаме либерално общество? Колкото и, нали, Байдън, примерно, там британците, аз не знам кой... Всъщност, значи да. Това е много основните фактори. Тогава всички да всички много обичат да цитират Орел, но мисля, че повечето не са го чели. Защото ако прочетеш всъщност прословутата 1984 година, тя
за каквато и цел да е писана на момента, всъщност описва едно общество, където хората си живеят живота, на тях са големите екрани и така нататък, но това не е едно стерилно общество, тоталитарно в антиутопия, то описва едно живо общество, с което много лесно може да се идентифицираш. Всъщност, наистина, все повече живеем в нещо, което прилича на това. Само дето да, не е една партия, не е един голям брат, в някои държави е. В либералния свят е един капитализъм, една класа разделена, политическа класа разделена в няколко отбора, на които на практика са еднакви. Можем ли да кажем тогава, че Асанж всъщност се плаща заради вярата си в либерализма, защото ако по някакъв друг начин беше тръгнал да я вади тази информация, може би нямаше да сплъти толкова жестоко. Няма как друг да извади. Това е начина и не е само вярата в либерализма, вярата не знам, че не знам дали е очаквал Слънцете и Рози след като е направил това разкритие. Но той за някакъв кратък период той беше създал добрия смисъл на думата. Преследването на самото включваше и много атаки за очерене на личността му всякакви през тия 10 и повече години. Включително всякакви... Цял филм направиха за него с Доминик Къмбърбач, мисля, че беше актьора, нали? Още на филма го показаха, от човека си беше на свобода и такова, те го показаха като нещо, което не е. Да, не е само това, но да, атаките са всякакви, включително 16-17 година да използвах WikiLeaks за оправдание как Хилари Клинтон била загубила изборите, да. И после всякакви такива. И това е много целенасочено убийство на персонажа му, викат на английски. Просто за да бъде очернен и покрай не, и всъщност цялата тази дейност, за която той създаде институция и основа. За мен Асанж е като личност не е толкова важен смисъл, колкото и нали, да го тормоза. Има хора, които са страдали и страдат повече, и много повече хора, в смисъл, количеството са по-големи. Но той е по някакъв начин представител на определен тип хора, които на мен поне така ме се струва сега, може да греша, които вярват в системата. Разбираш, т.е. те вярват, че може да извадиш някаква информация и реално системата има механизми, ако не да се коригира сама, поне да се изобличи сама. И така, например, виста се сещам пример за един Глен Грийнуолд, който беше в участвал в разкритията на Сноудън. В момента, доколкото съм се ориентирал, той по-скоро подкрепя другата част на спектъра, републиканската партия, които, ако щеш като чули в наши дни, всъщност са по-така, по-силно застават зад така наречената свобода на словото, нали, зад правото на човек да говори какво си мисля. И аз имам чувство, че този тип хора, които все още продължават да вярват, че живеят в общества, в които би трябвало по някакъв начин да се намери начин да говориш свободно против властта, някакси не могат да се намерят мястото вече в наши дни. Нали, ето приема Гринолот, ако можем така да се изразим за вид дясно. Обикновените хора, голяма част от тях завиха в дясно, грубо казано. Другите отидоха, то си го молява, не е точната дума, но си играят на някакви, не знам там, опитват се да играят с демократичната партия, да правят нещо. На практика обаче, както сам казвам, между властта и малоприемственост, те продължават да потискат свободата на словото и да оставят се по-малко място за този тип хора на народ. Да питам, според те, на къде отива този процес? И докъде може да стигне? Първо, да, аз не мисля, че самата личност е толкова важна за процесите. Асанж е един човек, който е направил това, което трябва да направи като морален и интелектуален човек. И той го е направил и сега си плаща и плаща повече от други, за да
бъде да служи като назидание. Но, окей, ако ти виждаш, че системата по някакъв начин не работи, имаш доказателства за някаква част от нея не работи, какво правиш? Тоест, какъв друг начин има да противодействаш на това, освен да го изобличиш? И цялата политическа пропаганда винаги е била това, по някакъв начин да убедиш, да покажеш на огромната част от обществото, че това не работи, че трябва нещо друго. Или нали, първата стъпка е да разкриеш, че това не работи. Нали, рахийската пропаганда не би да е друга. Поне ние ходим и казваме, нали, това не работи, това не е справедливо и така нататък. Вече на втори план има какво трябва да градиш. Не, но аз това си мисля... Да, така че независимото не е нужно да си идеологизиран, но как се бориш срещу системата? Това е най-ефективният начин. Ясно, да разкриеш на възможно най-много хора, да, това да окаже някакъв натиск. И... Не, ясно е, че трябва да изобличаваш, но ето защо през Guardian, примерно. След като знаеш, че така ли, че Guardian е част, неработещата част на системата. Аз, примерно, не бих го направил там. Гледах на времето MediaStan, това е филм, който WikiLeaks направиха за себе си, след като нали, Холивуд направи филм за Асанж. И там много ясно се вижда как някакви хора си мислят наистина, че променят света, като говорят с журналистите от Guardian, като им дават информация и как после са разочаровани, че тази информация се злоупотребява. Това още първите години беше, нали? Не, сега вече е ясно, тогава не беше много ясно. Някакси аз не мога да ги разбера, може би това е, нали, лично мой проблем. Точно къде тия хора са намирали поне на уния години надежда, че наистина това ще промени света. Ако щеш, сега погледнато, нали, от историческа перспектива, то наистина промени света и изостри борбата срещу свободата на словото. Може би това му беше най-голямата промяна, защото нито спря войната в Ирак, нито помогна на тия хора. Добре, може би на хората в Абу Грейб помогна. Там, нали, сигурно почнаха да се отнасят, или в Гуантанамо ли беше, сигурно почнаха да се отнасят малко по-добре с тях. Но някакси на мен ми изглежда, как ти кажа, нашата пропаганда, която горе-долу казва: да, ето системата не работи, дайте да я изринем от основата, нали? Ми изглежда по-логично някакси, отколкото да казваш на хората: да, ето, примерно, правителството на щатите прави някакви вредни неща, дайте да какво да направим, да изберем по-правилното правителство, или... Значи, първо, WikiLeaks не са се занимавали да казват изберете по-правилното правителство, те са завършили само тази част с... намирането и публикуването на информация. Пак отново ще кажа, това е нормална практика, медийна поне беше, така че е абсолютно нормално да се обърнат към големите медии и те публикуваха тези неща. Да, ти можеш да видиш целите архиви в сайта на WikiLeaks. Нямаше да знаеш, че съществуват, ако беше едно сайтче, което някъде там си. Ти каза малко по-назад, спомена за обществена реакция. Значи, две неща запомних. Нормална журналистическа практика, така го наречи, която разчита на обществена реакция. На каква именно обществена реакция са разчитали журналистите няколко десетилетия назад, когато това е било нормалната практика журналистическа? Имаш ли нещо конкретно предвид? Довеждало ли е до някаква обществена реакция конкретна, подобни, да кажем, публикувания на някакви секретни там материали за престъпления на правителства и корпорации? Той е на много по-ниско ниво, ако хванеш дори българския новинарски цикъл, постоянно се случва нещо, което създава реакция, най-малкото шум и самите медии, което води до нещо. Някой си подава отставката, съставят някой закон, обикновено лош, но все пак преди това дори не е хрумнало, нали, и така нататък. Това е нормалният цикъл, който го виждаме постоянно. Има го, разбира се, но когато става въпрос за толкова големи неща, като
буквално геополитическата система, ти огромните средства, които се хвърлят за войни и така нататък. Да, трудно е това да е достатъчно. Нормално е да си мислиш, че когато това стане скандал, да се отрази не само на поведението на медиите, на отношението, но по някакъв начин на политиците, които все пак зависят от избирателите. И съответно тези избиратели ще искат ще имат очаквания политиците да направят нещо повече прозрачност, по-малко войни, така нататък, най-общо казвам. Но пак като анархисти изобщо не само знаят, че реакцията на властта, като властта изобщо икономическа и така нататък, може да е много жестока. И точно това виждаме. Това, че има толкова силна реакция и вече повече от 10 години огромни усилия, нали, WikiLeaks и този човек конкретно без мачка, означава, че това, което са правили, е важно. Това не е нещо, което те могат просто да игнорират. А значи ли... Те искат да запушат това като не само конкретно WikiLeaks, като институция, която може да публикува и да стимулира хората да им дадат информация, но изобщо тази практика. Така че било е достатъчно важно, за да предизвика такава реакция. Това, че не е довел до световна революция, ми не е. А значи ли, че властта става по някакъв начин по-безкомпромисна? Да. Защото с такова впечатление оставям, като те слушам. Те винаги е, но реагира. Имало е периоди, в които не се вижда чак толкова, защото не е имало на какво толкова да реагира брутално. Но когато властта е заплашена, каквато и да е, нали, какъвто и да е фасона на тази власт, тя реагира брутално. Вижда се във всичко, вижда се в това колко хора усъкати френската полиция, когато протестираха жълтите жилетки, например. Либералната и наистина много по-развита в откъм демократичност институции Франция. Излизаш на улицата и полицаят оставя без око и нищо. Тази бруталност е на всяко ниво. Икономическо, полицейско насилие, турмоз, използване на съдебни дела и медии и така нататък. Това не е нещо ново. Не е нещо. Просто това е един пример, който виждам в момента и който ни засяга пряко в начин, по който аз пак имам. Обаче те слушам. Може ли аз и... да се задам въпроса? Чай само да си довърша мисълта. И се връщам пак на това, което Златко каза, нали, за по някакъв начин за саморегулирането на системата или за допущане там на някакви неща, които да бъдат разобличавани, нещо да се коригира, било законово или някой да понесе някаква отговорност, да се случат някакви оставки. Доколкото разбирам, тия журналисти, които са практикували по този начин и в тия времена, когато това е било нормална практика, са разчитали именно на такива ефекти. Тоест, ако предположим, нали, че там те са имали някаква концепция, то по някакъв начин тя е била системна, т.е. измеренията и са положени в измеренията на системата и на властта. По някакъв начин, така както обичаме да понякога да казваме, това са хора, които остават във възгледите си и вижданията си в рамките на системата и на властта, приемат, че това е света и по някакъв начин правят някакви неща, с които показват, че по-скоро се надяват или вярват, че може да се ражда добро от самата система, от самата власт, че има добра власт по някакъв начин. Или че понякога тя може да се проявява като малко добра. Това са моите впечатления, с които оставам, нали, като слушам твоя разказ. Пак не става въпрос за журналисти, които са отишли да пуснат молба под вратата на някой директор. Политическата система се променя, когато има достатъчно голям натиск. Това, че изобщо сме стигнали до идеята по
поне номинално демокрация, с демокрация, тая демокрация да е уж представителна, е някакво развитие, което е било резултат от всякакъв натиск отдолу, дали организиран, дали не. Понякога има революции, понякога просто други политически процеси. Революцията и обявяването на все правим друго общество изобщо не гарантира успех, нали, напротив съветския модел. Пример за обратно. Да, точно обратното. Така че, да, хората, които правят това, било то журналисти или хората, които се оказват в някаква така институция, виждат, че се върши нещо наредно, искат да, това да бъде разкрито. То не е нужно те да имат някакъв системен поглед върху, нали, изобщо изграждането на цяло общество. Те искат да създадат реакция, да това конкретно престъпление съответно да бъде спряно и наказано, ако нещата да работят нормално или не. Но пак, как ще накараш нещата да проработят нормално, ако не дигнеш шум, че нещо не е наред? Ако това не, ако не се знае, че, нали, някаква част от този механизъм не работи изобщо. Нали, фасадата е една. Хората откъде да знаят точно как работят службите за сигурност, например, ако основно не каже, че ги следят през всяка възможна камера и телефон. Те може да има сух, може да има подозрение, нали? Но... Аз мисля, че и тук ми се иска да го обърнем към третата част от моите въпроси и разговора. Мисля, че по някакъв начин властта, говоря в стоен мащаб властта, успя да го нормализира това нещо, ако щеш подобно на начина, по който в България успя да нормализира поведението си. Например, в ситуация на война, която в момента вече се води в Украина, в Израел, на други места, това, което разкриха WikiLeaks на времето и което изглежда, че е много скандално, нали, как някакви хора от хеликоптера разстреляха някакви мирни жители, няколко пъти така. В наши дни на мен се струва, че хората, които са замесени във войната, биха го приели доста нормално. В България, ако ще стана по някакъв начин нормално, да политиците да са корумпирани, да се защитават интересите, да лъжат. В този смисъл аз не съм убеден, че това, което правят, нали, изобличителите, вече има на кого да предизвика интерес, разбираш. Ако разделим грубо хората на два вида, такива, които се интересуват от това как работи света, и такива, които не искат да знаят как работи обществото, тия, които се интересуват, вече са разбрали, че просто властта вреди на голяма част от хората, или властта защитава само тия, които я притежават. Другите просто не искат да знаят. Къде остава тогава мястото за разкритията? Кой всъщност иска да знае за разкритията? Конкретно днеска си говоря с един колега, казвам му, ти какво мислиш за следенето, той, нали, така достатъчно добре разбира как точно го следят телефоните, фейсбуците и така нататък. Той казва, ме изобщо не му интересува, това могат да се му следят колкото си искат. И аз мисля, че това е реакцията на хората. Това е така, за съжаление. Някакъв смисъл сме претръпнали на много по-брутални неща, които виждаме, чуваме и разбираме. Но отново процесът на нормализация включва и това, аз станеш да бъде осъден и фактически убит за назидание. Това е... Съгласен си, че трябва да има някаква реакция срещу нормализирането на нормалното, нали? Да се върне към някаква по-нормална човешка базова линия за това, кое е приемлемливо и кое не е. Там е работата, че на мен почва да ми се струва така с годините, че на хората са им приемли много неща. Ние, нали, бяхме израснали в някакво общество по-свободно, да кажем, от днешното. И ни се струва, че това е приемливо, това не е, това е нормално, това не е. Ако погледнеш обаче от перспективата на последните няколко десетилетия, изглежда, че едно общество като китайското може да се окаже по-устойчиво и по-нормално, отколкото западните общества, в които ние сме израснали. Не знам какви са ти критериите за устойчивост или нормалност. Не знам, защото там не говорим си за следани и така нататък.
Хубаво, там следенето е още по-вулгарно и директно. Но... Тоест, те, на, практически е същото в много отношения, но още не са ни сложили, нямаме социален рейтинг, нали? А, поне неофициално, няма, няма разпознаване на лицата абсолютно навсякъде, нали? Само да. Определени места. Та... Дали това прави едно общество по-нормално, не знам. Не... Хубаво, да, развиват се икономически чудесно, това има... Аз не знам ужасна... китайците дали са по-притеснени от европейците, примерно от тия неща. Повечето хора са склонни да приемат. Именно. Това цялата история го е показала. И в Северна Корея хората голямата си част до някъде приемат за това нормално. Всеки се опитва просто да живее някак. Дори от наша гледна точка, точно на израсналите и съзряли през 90-те и 2000-те, когато наистина имаше повече оптимизъм за изобщо за всичко и повече свобода на практика, наистина. Ако ни се бяха описали някакви неща, които сега приемаме, нямаше да повярваме. Било то международно положение или политическата сцена в България или всякакви такива неща. Или чисто демографската картина на страната и това как изглеждат повечето населени места извън София и там няколко места. Това ще ни се вижи твърде брутално и неприемливо. Следенето също. Но го приемаме. И да, факт, прав си. Хората притъпяват и нямам отговор точно как, какво трябва да стане, за да има реакция. Сигурно трябва да пуснат Асанж, за да добие някаква надежда. Ами, да спрем до тук, за съжаление няма да приключим много положително, но надявам се следващия запис да е по-оптимистичен.